дошли на нашето скромно тържество, тъй като сме малки и тържеството не ще бъде кратко. Нека всички деца да погледнат. Майките са тук, татковците са тук. Махнете с ръчичка. Видяхте, вече сме се успокоили. За сега трябва аз да видя. Секунда само. Марианка. Марианка? Здрави станете всички. Здрави. Там се бъде.
Габриел? Не знам пък. Ба. Мартин? Наобратно са, Марти. Аз ли обърна? Айде, станете, правиш. Не ми бяха добри. Кокиченце съм бяло, из гората разсъмняло. Идвам с пролет. Идвам с пролет подранила, моята майка първа мила. Имам грачене духаче, кукураче за другаче, сама и живата ненушка, моята вярна първа дружка.
Дуния. Сила. Високо не кукичето, зайче. Ма високо. Лявото плече. Седнала и да сложи опоторала, да челекнала ята вика. Слушай, я да спреш, магнитно скотинка да се разбереш. Вече оздравя. Браво. Всички пляскат. Рокко да направите? Или ринката? Хайде, Александър, отпред. Хайде, Тони. Напред. Тук ще обикаляте татото. Не трябва. Тича. Хайде. Павел, извикай. Да ги събудим. Да се хванат за това. Айде, здраве, щаби. Я се хвале. Айде, Още ела назад. Да, бъди се за децата. не те ударят. Габи, ще се хванеш ли там? Селян да захваляш. Нагоре си. Силно.
беше нашия кратък концерт. Сега, моля, ще дам думата на родителския